Как е паднал, бе, брат? Беше ни на бюрото. Аз сега бях с един човек, който кабел им беше сигурно 4 метра дълъг или 5. И аз тръгнах, ставам от компютъра, стигнах до другата част на стаята и тогава разбрах, че кабел се оплел в краката ми. Така. Компютъра е на земята. Фокс, после компютърът ти е бил на системи. Странното е, реално, знаеш, че в момента захранването в компютъра ми все още от този компютър, който падна. А Василя, аз разказах ли ти как един кошар почна ми пипа коланото? Ти пипна ли му неговото? Някакво, сядам и той нещо беше хипер пиян. И вика, нали, на някаква, на някаква госпожа ли момиче ли беше, не знам, тя беше в гърб. И вика, не дей бяга, аз съм добър човек, не съм лош човек. Аз лично си седнал семията. Той седа до мен и почва ми говори за ЦСКА. Аз, нали, въобще не му обръщам внимание. Вика, ти спортуваш ли, еди, какво си, ещо си. Аз викам, аз почнам, нали, го лъжа, че имам проблем с краката, той, нали. И той бич, почва, ме пипна коланото и вика, не, нямаш проблем. Ми пипа нещо такова коланото. Аз е хуско си чуда, какво ти имаме, бате. Ма той беше хипер пиян. Вика, тук трябва да пия. Имаше едни 5 лева. Аз му давам едно левче, той някакво такова ми прегръща ръката, ма той беше някакъв доста нисичък. Ми прегръща ръката. Значи монстър. Да не е бил монстъра! Сигурен съм, че няма да се разхождам пиян по Витушка, брат. Или къде те е било. Целият така, просто ми прегърна с двете ръце едната ръка и аз някакво такова гръм. И някакво се отдалечава и както тия назад и само ти не си предател! Не си предател! Го правиш, бе? Как го правиш? Няма да ти каза. Ай, го бе. Не му каза на монстъра, ние си мислихме, че това е бъгнало. Ох! Така, понеже ми се наложи да демонтирам камерата и в момента нямам време да я монтирам обратно, затова интрото на това видео ще бъде направено по този начин. Та, здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Имам и още едни страхотни новини. Най-накрая успях да убедя брат ми да започне да стримва, като за първи път той ще бъде наживо тази събота в Трово. Линк към стримът му ще оставя долу в описанието. През това време вие, ако нямате акаунт, може да отидете да си направите и да очаквате в събота първият му стрим, като аз ще му бъда гост и ще направим едно нещо, което ще ви хареса адски много и освен това ще има и раздаване. Самата идея за стрима ще остане в тайна, така че лате в събота, за да разберете какво ще се случи. А сега ви пожелавам приятно гледане. И разбира се, днес аз съм си нажил в 16.00 във Facebook страницата ми, линк към която ще оставя долу в описанието. Най-вероятно ще има 8 часа само и единствено ролплей. Разбира се, ако нещо не изникне, така че елате и да се забавляваме. А сега ви пожелавам приятно гледане. Сега закусвам. Пускам нивото. Аз закусвам 2-3 часа след като съм станал. Ехе! В 4 часа супер закуска. Така, днеска ще бъдем дървосекачи. Няма да видим. Тук има легло. Пуза мене! Има юрган. Като... Белзан, брат, като Тръмп. Момчета, аз предлагам да си взем леглото. Да си взем леглото с нас, че ако нещо застуде, да има с какво да... на къде да спим. Полягаме един върху друг ли? Аре да изнасяме нещата от... Еми, гледай го. Давай, дърпай, дърпай, дърпай. Крадем леглото. Чакай вратата, вратата, мръдни си, мръдни си туловещето от тук. Ей, бъгна се. Трябва да отворя вратата, ето. Монстър малко ми го такова. Айде, дърпай. Близна. Чакай, дърпам, дърпам. Айде. Айде. Браво. Не можем. Ама тия верно го откраднаха. Давай, про. Така. Ядем тук какво има, една секунда. А, бакти клоните, честно ти казвам. Стойте. Кей, боли си дървета, бате. Трябва да пустим май тази ръчка. Една секунда. Штрак. Едете да си резвам от полки. Ой, падна ми на плот. Бързо, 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 бързо! По това! Той тебе ми падна ми вилицата. Аз умрях обаче. Аз умрях. Чакай, по трябва да се прави тук всъщност. Чакай, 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 чакай. Елате насам. Е, по това дебелото. Тия по-дебелите.
Да! Тези по-доверите се задържат. Трябва минем насам. Ето така. Фрома, ти трябва да си отгоре. Удави се, миличкия той. А! Той може да се раздел чекпоинт. Тук си яде палачинката на огънчето. Така. А сега трябва да вземем греблето. Има лодка от другата страна. Чакай. Аз потърнах. Чакай. Ще изплувам. Добре. Готвим да скатам страната на водата. Браво, монстре. Трябва да си наредим пътека. О, боже. Пътека от дъски. Бро. Ева дръпечка. Тка. Чакай. Пусни навътре. Е, та не отгоре. Не мога тази долу. Аз ще избутам проти я да дърпе. Давай, дърпаме. Така. Устиляй. Да, промятай се на водата. Ама, греблето падна. Гребле. Ето, аз го изварих. Оп. Чакай, аз се върнах. Не, натам. Чакайте са, на къде да хора? По принцип, може да управлявате дървото като сал. Ако сте достатъчно кадърни. То за това е греблото, бе, човек. Ей, сега си брал лайк. Греблото е за една лодка, е там. Ама, може ли да пуснем останалите дъски, които не са само 2-3? Така, аз направих сейф от тази страна. Така, пусти ме! На къде сме? На здраве! Апка. Унуфри! Насам! О, нагоре по зиплайна! О, ако направи! А, монстра! Коза! А, вътре вижте има такова! Чакай, има такова за ток! Пусти ме, ще да щупа! Пусти ме на лифта! Лифта не работи. Да, ще заработи за мен. А, момчета, трябва ни въжета. Трябва ни такова за ток. Ето тук това шкафче. Ох, има какво шкафче, бе? Чакай, ето тук е тока, ето го тока. Нося го, акумулатор нося, обаче нямаме кабели. Да, те кабели. Мисля, че кабелите ще са затворени в този шкаф. Ма не мога го преобърна като кората. Да, знаеш, че се събере. Вижте, единия кабел е насам. Единия кабел е насам. Сигурен съм. Аз ще проверя какво има в кутията, защото знам, че има нещо. Добре, монстър е сигурния. Така. Живи да я на ръка, бе. Чао, Фро. Чао. Предател. С Богом. Е! С Богом. Това не тръгва. Няма с Богом. А, да, това не е нищо, идвам. Това не тръгва! И това няма ток. Чакай. Тига с тези токовици, е. А! Е, това май ще свърши работа, ако го докоснем. Я? А, да го сложим отгоре. На асансьора го качете, да. Чакай, бе, не на асансьора. Или как да стане? Не знам, чудя се. Васе, отгоре трябва да има кабел, сигурно. Чакай, ще проверя. Ама асансьора не работи, майна. Има бутони за тази работа. Да, добре. Фро, какво правиш? Що го мъкнеш Кенефа? Що мъкнеш и мене в Кенефа? Аз си мисля, че ти си пипнал онзи пяницата, а не той тебе. Кой... Значи, добре... Добре, трябва да намерим сега кабели. Ето насам. Казваш ми ето насам, седно те виждам. Трябва да си с тежеща да го бутнем. Давайте, деца. Да. Давайте тежки. Фро, ела да тежиш. Опа! Готово. Мали как трясна. Така. Опа, ля, набираме се. Име тук горе, какво има са? Там има греблета. Секира! Секира! Яба даба ду! Ще разсепа тази врата. Давай. Прозорците първо. А то наистина се чупи. Да, верно, шибай. Я проверя да отсечеш дърво после. С острата част в се. Ето намерих нещо. Дай ми кабел. Змея! Дай ми и железния змей. Така не. Чакай. Я да видим отгоре на това дали има наистина кабел. Ела бе, монстре! Какъв кабел там бе, брат? Е тука горе на асансьора дали има кабел или дали си заслужава. Не, асансьора ще трябва да качим там нещата, може би, не знам. Слизай. Васе, що да сидам? Добре, значи тук е едното, единия край. Чакай, това моля да влезе тука.
Ето, тук влиза. Влиза. Добре, давай. А, къде, къде изчезаха? Фро, къде го откара? Фро! Бре. Къде ги скрите с работи, бе? Е, там. Леле! Е, и чай да се откапа от полачинката, така се изнери главата. Че ми се дояви. Ох, свиня такава. Айде, че аз имам кекс пък. Фро, ти какво имаш? Аз много ще имам усъка. Скоро няма да имаш уше, обещавам ти. Ще ти удържа ушето. Бе, то... Какво стана? А, имам брадва. А, това за смачура. Е, да. Не, бе, е! О. Върнете асансьора! Ай... Васе, ти трябва да го върнеш на своето копче, май. Не, не, аз го връщам. А, чакайте да скачем. Помощ! Избутайте го! Избутайте, горите го! Абе! Рите го! Бути го! Не, бе! Не! Рите го! Не мене, бе! Ааа! Ааа! Помощ съм го, ето, нали искаш да гори то? Дръж се, дръж се, дръж се! Дръж се! Нееееее! Е, бак ти силната Люш. Глава имам, аз държа ви само Люш. На главата. Люш! Люш! Люлей се, фро, люлей се! Люлея се, ама. Оп, а така, синхронно. Оп, а така? Оп. Главата. Не, аз съм. Главата ми не е люлка, бе. При мен няма място. Айде, боли се, то как се сгънал. Как не ти се щупил гранат, че сто порти, бе. Люшка е готов. Не. А, чакай, дърпи ме да скача. А, така. Айде, просто го бутнахме. Доволен. Дърпай, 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 дърпай. Дърпай, бе. Аре, да ти се дърпа, ма ти се... Защо не ме хваща, бе? То мога, какво? Хвъзгави си саморъцете ли? Май, май. Чай, преди да си... Да върна асансьора. Преди да си го върнал, аз ще се кача. Василе, ла ми помогнеш? Няма! Тук, аз намерих синя кабел. Взех го! Айде! Не, кабела ми... Аз изкачих малко по-малко. А другия кабел, какво ще го правим? Е, другия трябва да го изкубем. Давайте, карайте червения кабел насам. Бате, писа ми тази вилица, си я слага всеки път върху мишката, бе. Защо а, ядеш палачинка с вилица? Е, няма спроси да ям докато снимам, бе. И ти ли снимаш? Няма, не, не докато игра на компютъра преди, извинявай, обърки се. А що не снимаш? Така. И аз снимам. Защото е малко плати, това никога не ми се получава, защото не мога да го игра. Чакай, обърках. Обърках кабела, трябва да е в синята част. Добре, докарайте е, червеното. Да, бот за синьото. Айде, на лифта. Ринги-динги-динги-ринг-ринг-ринг. Ай, всичките едновременно, всичките едновременно се хванем. Добре, ама, чайте, чайте. Добре, аз се хващам за това. Чай, че той Фрот още не е вкарвал нищо в живота си. Типа само жички ще вкарваш. Чика. Не, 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 не. Хващайте се. Не, не, не! Познай го да се върне. Момента в който го хванеш, тръгвай, чакайте. Не, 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 първо дайте да схванем един за друг. Даре? Чакай. Хванете ме, мене? Готово. Аз се хващам за Тръмп. Чакай, ама, ама, аре, ме. Обърнете ме, де! Леле! Така, добре, тука сме, браво. Тези малко да се изпусне. Ой, бля, аз някакво долу. Тук е някакъв паркур обаче. Я да видим. Така, мислителния парк. Ууу, това е много яко. Чакай, Василе. Абе, защо за мене, бе? Давай. Редувайте ръцете, деца. Брат, да. Са от пет... Е, аз те мога, Фродо ми тежи, той е дебел! О, разказа си дебелак. Той е дебел! Ти спусна, защото... Ето, помагам ти. Леле, никого не направи. Давай. Малко по малко. А? Чакай, ма тук, ако не направи, аз гледам напред. Чакай. Давай. Опа. Я гледай, с дебелак го правя. Аз ти помагам, бе. Назад, напред. Давай. Така. И? Чакай. Хвани се. Не, не, а. Давай, скачай! Пусни се ти! Пусни си дясната ръка! Давай, набирай, можеш да се набереш. Добре, браво. Да. Така. Сега сме насам. О! О! Не върху мене, бе! Васе, тук е ти е крайната цел. Не знам къде ми е, ама този е темерут. Набери се! Чакай. Че ти съм те фанал. Аз ви чакам. Давай. Така, стой сега. Върху купчето. Томай ще падне, бе. Та пак. Ти ли ме блъсна? Не, скачиш. Не, бе, не, бе, то само падна, в смисъл, то беше лошо поставено. Май може скачиш. Мръдни да е, мръдни да е! Е, дърпам те, дърпам те. Окей, почивка за палачинка предполагам. Давай, ти си.
Така, стой, че малко е пиян моя. Така. Брат, а това сега? Е така се прави. Чакай, нищо не виждам. Е така, виж. Мина. Како мина, бе? Еми, просто скачах. Пак ти зруда. Хайде, Штефана. Ова, маме. Давайте, деца. О, хванах се! Мръдни се. Дай, мръдни се. Така, и давай сега натам. Hello. Ти пак скочи насам ли, бе? Не. Това верно го е читнал. Мързела. Фро! Здравей. Оп. Направо за ръцете ме хвана. Айде втори. А, това му набих какво шева. Така. Тук има някакво бутонче, трябва да се натисне и това да ни качи нагоре. А, дай аз. А, тъпа не е. Какво ти, бе? Обичам да цъкам бутони. Ето. Чао. Чакай, бе. Чакай, виж, тук има такова с колело, стой. Бро, тук има нещо, дето свети. Чакай, я да видим. Айде. Фенер. Не ни трябва, май. Да пак. Не, аз нарочно искам да те бутам. Така. Карам ти една... Това трябва да го качим тука. Да. Така ли? Да, дърпайте го вътре. На лифта. А дали ще успеем? Дигай. Опитвам се да дигна. Не може. Да, ще се... Много е... Мини от другата страна, Не може да се качи, бе, хора. Дай, бе, може, бе. Дай тримата. Трябва да го дигнем отдолу. Еми, дай да вляза отдолу. А, почти го дигнахме. Сигурен съм, че това не е мисията, защото куре отцата после някъде да ги качим. Ето. Да, по принцип. Това не е за да се качим по принцип. Ние... Я натиснете бутона. Натискам. Да видя какво има горе. Чао, Фро. Кога да спирам да го натискам? Пусни. Не. Абе, това изобщо не ни трябва. Това за какво е това? Не знам, трябва да вземем... А, това е за да подпрете отдолу, това за мога да се кача и аз. И аз лезте. Помощ! Трябва да спасите. Под масата са басейн. Помогни ми. Къде е под лифта? Асансьор ли е? Кво е това? Елате ми помогнете, бе! Идваме, чакай. Върнете се долу. Фро, пусни ме, бе! Ме чакаме. Върнете се долу веднага. Опа. Идваме, монстъре. Дай. Какво бягате? Не, виждам ви, че не идвате. Стигаме, върнете се! Абе, не бягаме, бе! Не, върни се! Букук! Не мога да се измъкнем, тапанари ли сте? Как сте чай разпавам се, майната му? Как? Лоу чекпоинте. Бах ти животните с телата. Е, ти път го взема. Е, мръни се, бе. Ай, подънера. Не, оттата отнесе водопада. Защо героя ми скача назад, ако не е тайна? Не! Не! Така, тук има още бутончета. Имаш ли пари? Много са, нали? Оп. Опа, чао, момчета. Не дей така, бе, Шудлак Екс, два пъти ще ми изоставиш. Чао! Е, с дармата са с дарма, бе. Монстър ви пис... Не, мога да го блокираш, снимаеш! Дэвид! Тука трябва сме хамстери! Аз мутари ли, бе? Хамстери, бе! Да, бе, аз мутар. Тъй като това ниво стана по-дълго, отколкото очаквах, затова ще го разделя на две части, като следващата ще може да гледате в петък. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!